Дами и господа, уважаеми зрители, той вече е тук при нас, в студиото на Нова Варна. Знамето на пилона, властелина на трона, началника на региона, управителя на Варненска област, господин Стоян Пасев. Добър ден! Добър ден! Уважаеми зрители, чакаме и вашите въпроси към господин Пасев. Много интересен гост. Сега ви се е паднало. Не се колебайте, а бъдете активни и питайте във Facebook страницата. Господин Пасев, всички знаем, че сте областен управител, но не знаем всъщност как преминава работният ден на един губернатор. Много зависи на коя губерния е областен управител. В случая на нашата. В случая на Варна, доста динамично. Варна е една от най-големите области на територията на държавата. И проблемите като такава не са малко никак. 12 общини, всеки кмет с собствени разбирания за бъдещето и виждане за развитие на региона, така че мисля, че успяхме да консолидираме един добър екип на територията на област Варна. Естествено, пандемията обърка доста от нещата. Справяме се, но общо взето тежко протича един работен ден. Той не свършва нито в 5 часа, нито в 6. Доста динамика. Разговаряхме с колегите преди мене, които са били областни управители, които общо взето ме съжалиха, толкова различни пород и вид бедствия никой не се е сблъскал от тях. Говорим и за антракс, говорим и за наводнения, говорим за чума по свинете, говорим за свински грип, за COVID-19. Аз толкова бедствия наистина не съм мислил, че съществуват като рамка, пък камо ли да се борим с тях. Основната задача на областния управител е естествено да опази населението от и живота на населението. Мисля, че се справим. Все пак хората ще дадат оценката, но правим каквото трябва, което е по силите ни. Защо станахте управител на Варненска област? Това ли е вашия личен връх или пътят нагоре продължава? Докъде се простират професионалните ви амбиции? Аз винаги съм работил само едно единствено нещо – адвокат. Тоест, сферата на услугите съм, откакто работя активно. 19 години имам стаж като адвокат, преди да стана областен управител, така че работата намира и своите приложения, естествено, и в областна управа. И мисля, че добре човек да е юрист, за да вземе тази позиция. Пак съм в сферата на услугите, пак съм слуга на хората. Не съм оставил без разглеждане нито една жалба. Мисля, че съм забързал изключително много тази тромава администрация, която всички се борим с нея. И аз като външен за администрацията винаги съм на темата как да реша даден казус, а не как да не го реша. Защото как да не го решим, всеки знае. Кани ли се ви в София да по-нагоре? Имаше разговори. За мен позицията е добра в момента. Мога да направя и да влияя на процесите. Така че аз съм избрал да живея в този град, израснал съм, учил съм в града и съм останал в този град. И искам да ми е хубаво, когато живея в този град. Мисля, че немалко неща се направиха, не само за община Варна, а за цялата област. Изцяло се водя само от това как да подобрим начина на живот на всички и как да решим казусите, като има и казуси доста тежки, естествено. Като примерно 90% от времето, което хората се записват и гражданите имат въпроси извън тази динамика с пандемията, са за планови за новообразувани имоти. Аз мисля, че до 2-3 години ще успея да реша и този казус, който се е трупал с годините от 92-а до сега, няма решение общо взето. За тези от вас, които не знаят, това са едни местности, които преди това са били частни, после държавата ги одържавила, после почват едни дела, реституция срещу параграф. Едни безумни спорове, не знам защо са в областна управа като казус по принцип, това са за общините. И го имаме само ние като казус от цялата държава. Общо взето процентното съдържание на план за новообразувани имоти в Варна и държавата е 95% на 5%. 95% от всички планове за новообразувани имоти са във Варна. И не мога и да обясня дори на другите колеги какъв е този тежък казус. Това значи, че имате един парцел, условно казвам, ваш, или бил на баба, дядо, те са починали, после стават около 200 наследника, трудно се издирват, но казусите се трупат. Надявам се до 2-3 години да реша изцяло казусите, естествено, ако съм аз или който и да е, да има първоприемственост
Стискаме палци и всички наследници също. Благодаря. Как стои Варненска област на картата на България? Културни, социални, икономически предизвикателства, тенденциите на Североизтока и големия проект, който искате да завършите и да оставите след себе си? Варна, аз още веднъж казвам, аз съм абсолютен шовинист варнеец. За мен това е най-доброто място в цялата държава. Чисто геополитически и географски уникално място. Уникално място. Както виждате, почти няма сняг. Слънчеви дни от 365-250, което е несравнимо с другите държави. Проблемите, естествено, не са малко. Основната задача, която съм си поставил, е да развием и икономически района, тъй като имаше доста противници въобще Варна дали трябва да се развива в тази насока или да останем една туристическа дестинация. Но пък COVID-а действа достатъчно отрезвително в тази насока. Както виждате, туризма в момента буксува по една или по друга причина. Не само тук. Не само тук, да, за съжаление, но така или иначе, за да повече от 50% от приходите на територията на областта са от туризъм и сферата на туризма. Добре, какво може да произвеждаме тук, което да бъде всичко конкурентно? Може да произвеждаме. Всичко, оказва се, че никой не е мислил по този казус, нямаме територия готова. Тромави са и законите, процедурите са доста тромави в тази държава. Аз лично като областен управител, тъй както нямам законодателна инициатива, успях да променя поне 4 от законите. Един е закона за водите, в който се казва, че вече най-накрая и община Варна може да ползва това невероятно богатство термални източници. България е на второ място в света по броя на термални източници. Сам басейн Черноморски, да кажем, Черноармейски басейн надолу, на 6 метра е каптажа от басейна, а басейна е с питейна вода. В 21 век, при условие, че имаме 72 каптажа с 50 градуса минерална вода, с 100 литра в секунда, недопустимо е да не ползваме това богатство. Идеята е, и моята, и на кмета Портних я прегърна, да имаме 4 сезона туризъм, да може да се направят спа, балнео центрове. Това е общо взето, което успяхме да направим. Общо тенденцията за развитие на региона е индустриална зона. Без наличието на такава зона няма как. Имаме всички дадености, имаме 6 университета, 3 колежа, т.е. имаме потенциал младежки. Идеята е да ги задържим тези хора да останат на територията на нашата област, на нашата община, но без индустриална зона няма как да го постигнем. Най-накрая имаме чуваемост и в София. Вече успяхме да ситуираме такава 10 000 декара. Това е нещо огромно, несравнимо дори с тази в Пловдив. Къде ще бъде тя? Ситуирана е между двата пътя, стария път за София отдолу по Крезерото и магистралата, общо взето около разклона на Слънчево. 10 000 декара е изцяло държавна територия. В момента чакаме общия устройствен план на Аксаково да влезе в сила. Че и летището е там? Може би до месец, да, и летището, но уникално е. Това е 4 вида транспорт, сухоземен, ЖП, летище и морски транспорт. Мисля, че нямаме аналог в държавата с тази зона. Дай Боже до месец-два да влезе в сила общия устройствен план. Знаете ли, имах доста запитвания от чужди инвеститори, времето в което съм областен управител, доста делегации приехме като потенциални инвеститори, като им обясним, че грубо казвам, искат 20 декара, 30, 50 декара. Нямаме какво да предложим. Като разберат, че процедурите в България по смяна на предназначение на парцела са между 3 и 5 години, благодаря, и отиват в съседни нам държави, примерно Румъния. Това е недопустимо просто да връщаме инвеститори от такъв тип. Включай и Volkswagen завода. Едно от нещата, ние избраха България, така или че и в Турция не се случиха, но Варна беше избрана като начало, като локация. Изискването беше 4000 декара, готова със сменен статут, няма какво да предложим. Оказва се, че това е препъни камъка в инвестициите чуждите. Действително, Варна е ограничена и от към територия. Специално за община Варна говорим, но съседните ние общини, Девня се обособи като индустриален център, Белослав и Аксаково, това са големи общини от към население. Мисля, че ще си намерим пътя и тази индустриална зона най-накрая ще стане факт и дано да има приемственост, който и да застане на този пост областен управител или кмет на общината, или се смени правителство. Ние сме царе на темата как да отхвърлим направеното от предните. Както виждате, пристанище Варна не е наша тема. Пристанище Варна да го развием в вида, в който е в момента, беше стара тема. Просто я доразвихме и стана факт.
Обърнахме с лице към водата. Варна, наистина имаме вода, но нямаше място къде да отидеш до морето. Пристанище Варна, говорим за новата зона за отдих. Дори и в момента, както е само кръчми, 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 пак е нещо уникално. Идеята общо взето и на общината, и на държавата е там да се направят и други центрове, за да може целогодишно да се насити с съдържание, да се направи експо център, да се направят и други културни мероприятия. Дано, желаем успех. Значи динамиката е доста голяма. Направете така, направете така, сложете в обратен смисъл, го казвам, пожелавам ви да сложите шапката в комина, но не за да прече, направете така, че приемствениците да не могат нищо друго да направят, а да продължат. Дано, стискам палци, останал съм в този град, искам да се развива динамично. Според мен при наличието на тази зона, ако се напълни, 10 000 декара, условно казвам, какво значи това за Варна, това са между 20 и 30 000 работни места, което на този етап е перфектно. Има желаящи в действителност да развиват бизнес на територията на нашата община, и то основно за младите хора и основно за университетите. Условно казвам, ако имате бизнес хикс, може да се насочите по време на строителството 2, 3, 5 години магистърска програма във всеки един университет, да завършат вашата специалност, примерно всеки един от браншовете. Така че Варна става един притегателен център. Както виждате, IT сектора доста набира. Така е. Доста фирми влязаха във Варна. Това са заможни хора, които вземат заплати над средното равнище за държавата, и то доста над средното равнище. Защо не и индустриална зона? За мен е наистина панацея това за града и областта. Добре, ще ви попитам и за три големи проекта, които отдавна и така дълбоко вълнуват варненци. Аспаруховия мост, автомагистрала Черно море и стадион Варна. Каква е ситуацията? И трите проекта са вързани с тази индустриална зона и с развитието въобще на града. Аспарухов мост... Две. Аспарухов мост 2. Да, Аспарухов мост 2, точно така. Видя се и по време на ремонта, че това е слабо място. Обира целият поток от север към юг, включая и чуждестранни туристи и трафика целия. Трябва да се направи втори мост. Другият въпрос е, че въобще не е мислено по този казус. Единственото, което беше направено, е една чертичка в общия устройствен план, без да има отчуждителни процеси, без да се знае къде е място, без да се правят проектни проучвания. А къде е мястото? Никой не знае къде е място. Противоречиви са доста и в момента мненията на този въпрос. Идеята е да се изведе трафика извън града. В момента всички камиони влизат тежкотоварни в града, замърсяват, трошат асфалта, което е недопустимо. Трошат и моста включая. Ми да, то е един инцидент да стане и всичко приключва. Самия факт, че за да влезеш в пристанище Варна Исток, което все още работи в момента, част от него, там се тварят зърно и други товари, за да влезеш в пристанището, трябва да се качиш на моста и да слезеш, да се качиш и да слезеш, да се качиш и да слезеш. Това е динамика да обясня на всички, които не знаят. Един средно голям кораб, ако се твари, това са 1000 тира на денонощие, които се качат и слизат, качат и слизат. Всичко това, освен запрашаемост, води до рушение, естествено, на инфраструктура съществуваща. Така че едната от идеите, която и за мен е по-удачна, първо да се направи на най-тясното място, тъй като ще излезе най-ефтино общо взето. Най-тясното място е около Белослав, за да може около тази зона индустриална да имаме директна връзка с двете автомагистрали. Говорим за Тракия и Черно море, и дай Боже вече и Черно море, заговори се за тази тема, и магистрала Хемус. Така че едната идея е тази, а другата идея е да се разтвари и трафика на самия град, като последните, които са правили такова обследване, доколкото знам преди 5 години, показва, че не е чак толкова голям трафик на автомобили в града за наличието на втори градски мост. Но оставам на специалистите да преценят къде е мястото. Дали трябва да е втори градски, за мен е по-удачно естествено и трети мост да има, да изведе и трафика, да имаме и втора алтернатива. Разговаряхме и с главния архитект на Варна. Една от идеите е, за да се облегчи трафика и не дай се Боже стане някаква катастрофа, имаме островна зона, имаме мост до островната зона и да се направи само от острова до Аспарухово. Защо не и тунел? Така че възложени са предпроектните проучвания, да се обособи точно къде е мястото, къде да е локацията, и дай Боже да стане факт. Има действително доста европейско финансиране, тъй като това е огромен проект с силите на община Варна, и непосилно говорим за от рамките между 500 милиона и 800
поне по предварителни изчисления. Но така или иначе и действителният мост, който съществува, и той трябва да се направи. Трябва да има ремонт, така че неудобство за хората, да, 1-2 месеца, но това е положението. 72-а година е строен, набор ми е моста, така че редно от време на време да се правят и там ремонти. Второто, което казахте, преди стадиона... Магистралата. Магистралата. Магистралата, това е нещо уникално. Аз, откакто съм станал областен управител, говоря, че за нас магистрала Хемус не е изключително важна и от някакво кой знае какво значение. За нас е важно Варна, Русе и Черно море. Като губернатор на област Варна, убеждавам всички, че целта е не да отидем в София по магистрала Хемус, а да отидем в Европа. За развитието на зоната е жизненно важно Варна, Букурещ, т.е. Варна, Румъния да се направи магистрала. Има трилентов път скоростен и Черно море, което изключително много ще развие целият туризъм, не само Варна. Може би ще стане както навънка всички са ходили в развитите туристически държави. Вливат се от град в град, в град в град. Не може да разбереш къде е табелата, къде свършва град Варна, къде почва град Бургас. Т.е. Черно море най-накрая и за нея се заговори и държавата ще излъжа за цифрата. Дадаха някакви доста милиони за проект. Точно правят проект. И кмета на община Бургас, и кмета на община Варна, и двамата са за тази магистрала Черно море. За нас като регион Хемус, да, действително спомага Хемус. Не споря, че не е важна, но по-важна е за Северо-Запада. За нас, ако искаме да отидем в София, ще се минем по магистрала Черно море и после по Тракия в София. За нас е важна Черно море за развитието на региона и Варна Европа, т.е. Варна Румъния. Тази е по-важна, отколкото Хемус. Хемус, естествено, знаете, че всички фирми, дори какъвто и бизнес да развиват, трябва да има транспортна схема. Без наличието на транспорт няма как да развиваме какъвто е бизнес. Затова съм благодарен и на това правителство и на Борисов, че мисли само за асфалт. Да, това е. Ние, за жалост от Европа, нямаме асфалт, което е недопустимо 21 век. Тоест нямаме всеки парцел захранен с всички комуникации. Затова Южна България е по-развита. При нас са обърнати нещата. Винаги така, Севера е по-развит. В един Пловдив да вземем за последните 10 години 140 нови фабрики. Така е. Нямаме аналог даже с тази зона, която още не е започнала във Варна своето развитие. Надявам се, че това е панацията наистина за областта. В Пловдив няма безработица. В Пазарджик няма безработица. Има поради наличието на тази индустриална зона. Отделен въпрос е, че 30 000 души, ако общо взето погълне тази зона, и ние нямаме толкова хора във Варна. 30 000 безработни. Ще се внесем. Да, ще внесем. Съседните нам области също ще се развиват. Говорим за целия Североизток. Шумен, Добрич, Силистра, Разград, Търговище. Това са разстоянията са толкова малки на днешния глобален свят, че могат да пътуват спокойно хората при наличието на пътища. Мисля, че това е панацията, индустриалната зона. Големия проект, който, надявам се, започнахме го, обособихме го, да не са бия в градите, изцяло аз съм определил място, то няма и територия. Общо взето всичко е разпродадено от предшествениците, каквито и да са били. Те имало е подобно място, уникално, около пристанище Варна Запад, около 15 000 декара. Всичко е разпродадено на частни фирми. А хората искат гаранция от държавата. Държавата е длъжна да осигури при наличието на такива инвеститори тип клас А и клас Б инфраструктура и да предостави земята по начин, по който на тях им отърва. Т.е. ние трябва да направим всичко възможно да привлечем тези инвеститори. Било то с облекчение на данъци. Нали? Инфраструктура е най-малката това, което може да се направи. С обезпечаването на зона фри от данъци. Защо не? Варна да стане свободна зона. Идеите са много, трудно се случват нещата. Самия виждам, че дори при голямо желание да, бюрокращината е огромна просто. Не знам покрай каква причина. Много са законовите пречки. Пак ще дадем Румъния за пример. В една Румъния от гола нива до статут промишлен 3 месеца. България 3 години. Нямаме аналог даже. Как да дойде инвеститор като 3 години, т.е. след 3 години може да е въобще на друго мнение. И да го няма изобщо. И да го няма изобщо. Добре, бюрократите или тарикатите спират за момента и големия стадион, който всички ние очакваме? Този стадион първо не ми е в темата, тъй като да, в действителност общината е засегната, пряко сили държавата.
дали е необходим още такъв стадион или не. Но той е започнат неговото строителство по една или по друга причина и трябва да се довърши. Надявам се искрено, говорил съм с министър Кралев, България най-накрая да участва в някакъв международен голям форум. Стадиона като инвестиция трябва да се избива. Няма значение кой инвеститор, дали е частник или държавата. Едно съоръжение, една инвестиция, за да я направиш, трябва да има икономическа обосновка. На този етап дори и световно първенство да се направи, аз не виждам как подобно съоръжение би било рентабилно. От друга страна пък на Варна и ходи такъв стадион. Ние нямаме международни изяви въобще в това отношение. Нашите стадиони не стават и ако искаме да развиваме какъвто и да е спорт, а и да поканим дори някой световна звена на концерт, няма къде да се направи. Тоест, трябва да се впрегнат всички сили и най-накрая този стадион да се довърши. Сагата продължава доста години. Надявам се 2-3, 5, нали, нещо трябва някой да каже до кога най-накрая ще се сложи край на тази сага и ще имаме стадион. Но при условие, че е започнат и са инвестирани толкова много средства, трябва и да се довърши. Дали целево финансиране, дали държавата ще помага, дали европейски проекти. Едва от тази година, от 21-ва, понеже до сега влязахме във втория програмен период, говорим за европейски субсидии, може да се участва за семерията. До сега бяха меки мерки в Европа, т.е. всеки един, който иска да вземе европейско финансиране, участваше само в опит, обучение, меки мерки. Семерията едва от тази 21-та година строително-монтажни работи. Т.е. пари ефективно за... До сега бяха меките мерки. Меки мерки са, това е точно, това е обучение. И да видим какво са направили белите държави. От друга страна, пък ако ние не сме заявили, че имаме проблем в тези меки мерки, не може да участваме за финансиране пък за твърдите мерки. Т.е. твърдите мерки са ефективните пари за строително-монтажни работи. Било то стадиони или всякакви други ремонти и нови неща, така че надявам се, доста пари има в Европа. За нас има и още един основен проблем за сигурността. Говорим за Варна като област, който откакто съм станал областен управител сигнализирам, това е свлачищата и брегоукрепването. Това е другия тежък казус, където са необходими ужасно много средства. Отново общините не могат да се справят, да не говорим, че едното от активните свлачища големите е на територията на две общини и две области. Говорим за Варна и Добрич и свлачището след Златни пясъци и посока Албена. Пътя е изключително динамичен, особено летния сезон. Там буквално цепнатината и пукнатината е на 6 метра от асфалта. Всяка година тези, които минават оттам, виждат, че пътя пропада, пътя забълчи, говорим. Сигнализирал съм не веднъж и АПИ, и Министерството на регионалното развитие. Трябва да се отрази и в картата на Google, поне да отбием трафика летния сезон, да не минават по този път тежкотоварни коли и румънците, като зададат основна точка Варна и минават по този път. Идеята е да отбием трафика, там сигнализирам доста време, дано да не съм прав и лош пророк, но в най-скоро време трябва да се направи нещо. Това е огромно свлачище. Непосилно е за справяне на, и на държавата, и на всяка една от общините, доколкото разбрах, около 200 милиона са необходими само за овладяване на свлачищите процеси, които няма откъде да ги вземе на този етап. А брегоукрепването е един от тежките казуси и на територията на община Варна. Знаете, че Алея Първа долу няколко пъти пада през годините. Тази година също ни не подмина. Може да е малък участък, но отново има срутище. Там лятото е доста голяма динамиката. Видяхме, че укрепването на ската частичното успя да свърши работа. Тоест, взели сме правилния проект и сме го направили. Един километър от Алея Първа до така наличената Алея Първа, говорим за дамбата в града, е укрепена и работи. Тоест, останали един километър, са необходими около 20 милиона. Надявам се да се намери финансиране през този програмен период, тъй като това са тежки казуси. Отдавна са ги решили навънка тези проблеми. Ние сме още в поне 20 години след другите държави в Европа. Те нямат казус брегоукрепване. Румъния, една Румъния, сравняваме с нея, защото тя влезе заедно с нас в еврозоната, успя да участва в европейски програми 680 милиона евро укрепваща буна на Констанца. Тези, които са ходили, знаят, уникално съоръжение са направили. И румънците се решиха този казус, а ние още не сме го решили. Тези буни, които ги виждате в момента, които толкова много се тръби, да, са държавни и са брегоукрепващи съоръжения, не са пипани откакто са станали такива. Едва сега започна да се мисли и то
Аз съм един от инициаторите да може да се отдадат на концесия, тъй като някакъв найем 10 години е нерентабилен за ремонт на една буна, но концесия от 30-35 години вече е за рентабилна. Защо не да направят и заведения, да направят и лодкостоянки, нека някой да се хване и да ги отремонтира тези буни. Казуси са доста тежки на територията на областта и то за доста пари. И, знаете, че в България ние като в чужбина, областни управители сме само без бюджет, т.е. нямаме дори пари за проектиране. И единствено може да разчитаме на общините или на държавата за целеви средства. Но доста са казусите, доста казуси на територията на областта. Мисля, че вече съм влязал в детайли. Всеки един казус тръгна от някъде да се решава. Нямам такива, които не са тръгнали. Язовирите бяха другия тежък казус. Знаете, че бяхме пред водна криза. Не мога да се разчита само на Господ, дали ще вали дъжд или няма да вали. Дай Боже, за момента са пълни нашите язовири, но трябва да се мисли и в тази насока. Нямаме нито един ново построен язовир от последните 30 години насам. При условие, че в България има толкова много вода, още веднъж казвам, имахме вода да захраним и Румъния и Турция с вода. И да сме пред алтернативата да се източва тази вода от язовирите и да имаме 80% загуба по трасето на питейна вода на 21 век. Това е недопустимо за мен. Така че и тези водни цикли са изключително важни. Варна също е предводен цикъл. 185 милиона мисля, че са отредени за водния цикъл във Варна, в който в момента текат процедурите във ВИК. Един Балчик да го вземем за пример. Балчик потъваше, знаете, с 0,05 мисля, че беше милиметра на година, доколко се сещам да не излъжа в цифрите. След направата на водния цикъл, Балчик спря да потъва. Тоест 21 век недопустимо в европейска държава да нямаме до всяко едно домакинство канализация, водопровод и асфалт. За жалост, още наш казвам, ние сме изостанали от европейски държави, белите европейски държави, които са си осигурили тези минимални изисквания и вече мислят за други екстри. И пак ще ги догонваме, защото ние сме още на тема инфраструктура. Добре. Топла връзка или студена война? Как работите с градската администрация и в частност с кмета Портних? Кой е по-голям, кмета или областния? Какво зависи и какво не зависи от вас? Защото хората се объркват, смесват нещата. И още веднъж казвам, общината естествено с доста по-големи правомощия от областните управители. Те имат самостоятелен бюджет и могат да насочат финансирането в област, в която вземат решение общински съвет или гражданите, представени в лицето на общинските съветници. Нямаме кой по-голям, кой по... Аз съм по-едър, ако това имате предвид. 2 метра съм и съм по-висок от кмета. Така или иначе не седи на дневен ред това. За първи път във Варна имаме единомислие някакво. До сега винаги областният управител е бил от различна политическа сила. Ще кажеш, че не живеят в един град. Няма значение кой какви възгледи споделя. Недопустимо е да не работим в една посока всичките. Така е. До сега винаги правомощията, които са дали на областния управител, да върне решение на общински съвет. И ако не мислят в една посока кмета и областния управител, няма значение от каква политическа сила са, дали са от една или от различна, и идват естествено отражението. Рака и штуката. Да, рака и штуката и общо взето хората са потърпевши от това. Като за първи път, още веднъж казвам, последните 6 години имаме някакво единомислие, работим в една посока. Радвам се и за кмета Порхник. Да, индустриална зона, да, индустриална зона. Въпреки, че не е в неговата община, той е един от тези, които дърпа за наравно с мене конците. Тоест ходим, ръчкаме стоплийката, както се казва по-народно му. Дайте за Варна, дайте за Варна, дайте за Варна. Направихме меморандум между четирите общини Варна, Аксаково, Белослав и Девня за тази индустриална зона, така, тъй като всяка една от тях общини без Варна има собствена територия в тази индустриална зона, но Варна е водещата община. Тя ще докара и работната ръка, тя ще е основният спонсор на индустриалната зона. Говорим за тези всички битовизми, където са необходими доста средства, бюджетите на малките общини са малки. Така че в тази насока се радвам, че работим заедно. Работихме заедно и за развитието на пристанището. Продължавайте. Да. Сега ще ви питам нещо, което наскоро наистина много така разбуни духовете в родния ни град. Между чука и наковалнята.
Театър ли беше това с театъра или имаше наистина сериозна опасност от зараза в театралния салон? Ще ви помоля така по-човешки да обясните на хората как точно се случиха нещата. Доста, защото вие сте началник, ама така, и над вас има началници. Не говорим кой е началник, кой не е. Да, в момента да, функцията, която изпълняваме е като председател на щаба, кризисния щаб. Единствено и само се ръководя от това да не допуснем при население в болниците. Тоест, алтернативата, която в момента така или иначе дойде, така или иначе го взеха и на национално ниво като решение, болниците няма място. Предния локдаун, който беше, видяхме достатъчно показателно, че самия локдаун свърши работа, но даде отражение 20 дни след започването. Тоест, в момента, които влизат в болницата, са заразени от преди локдауна хората. Дали се дължи на отварянето на заведенията, дали на отварянето на училищата. Няма някаква рецепта. И като гледам и в чуждите държави, при наличие на пълен локдаун, отново има заразяване и разпространение на COVID-19. Ако някой каже, че има рецепта, спри театрите или спри учениците от училище и тогава спира COVID-а, няма такава рецепта. Общо взето, научихме се, че тези локдауни вършат работа. Вършат до толкова, че забавят разпространението на болестта. А идеята е, COVID е нормален грип. Да, може би малко по-голяма смъртност, по-бързо се разпространява на другия грип. За мен логиката е, прави се пневмония. Идеята е тази пневмония да се лекува. Ако не се лекува вкъщи, хората стигат до фатален изход. Така че общо взето идеята и на щаба, доколкото разбрах, и моята, тъй като имаме някаква автономия областните управители, е да не е всичките по едно и също време да се разболеят, тъй като не може да се окаже адекватно лечение на всички, които се нуждаят от кислород, условно казано. Бях решил да не затварям нищо абсолютно, тъй като бизнеса достатъчно много изстрада тези месеци. Така е. От другата страна пък напрежението върху предния локдаун, защото говорим този в момента още тече и все още мерките не са взели достатъчно, не са дали достатъчно отражение. При предния локдаун видяхме общо взето кои сектори като се затворят и се усмиряват нещата. Да, театрите са една от алтернативите да се разпространим. Не само театрите, говорим културния календар на областта беше достатъчно наситен. Защото се прокрадна идея, че видите ли сме спрели заради президента Румен Радев, който щял да дойде на театъра. Ама на мен никой не ми казва дали ще идва президента на театъра, дали ще идва премиера. При мен няма такава информация. Общо взето решенията са взети. Следващия ден имаше сбор на кукерите в Провадия, където очаквахме 1000 души. На последващия ден имаше във Ветрино сбор на училищата. Имаше във Вълчи дол в събота голямо изложение на животински пазар. И в условията, че се скачат цифрите, всичко това продиктува именно решението да затворим културния живот целия. Оставихме единствено спортистите. Знаете, че мнението и на министър Кралев е, че на спорт ходят здрави хора, въпреки всичко трябваше да затвори и фитнеса. Идеята беше, като тръгна в началото, оставиха правомощия естествено областни управители, да правим така, че да затваряме бизнеси, които са работили по време на предния локдаун. А другите да ги ограничим максимално, за да не се допусне разпространение. Аз си говоря всеки ден с всички бизнеси, включая и с моловите, им казах лично моето мнение. Да, струпват се много хора, но първият етап тогава си мислех, нали, да ги направим до 8 часа моловите и после да кажем така, че в събота и неделя да не ходят. Идеята е тези хора да работят, било то и минимално, тъй като самия локдаун и затварянето води и тях до сътресение, не могат да се намерят работници. Да говорим за заведенията. Имам доста приятели собственици на заведения, сега ги върнаха от малките населени места, хората си взеха квартири, дадаха им по една заплата и пак ги затворих. И хората викат, добре, другия път откъде ще вземем работници. Те всички, които работят в сферата на туризма, вече се пренасочиха, търсят си друга работа, която е по-сигурна от туризма. Виждаме, че няма да свърши този COVID с изборите или на четвърти. Явно ще продължи поне година още, докато не се вакцинира или докато не го преболедува цялото население. Така че няма панация, не беше правилно да отваряме, да затваряме, да отваряме, да затваряме, защото после имаше има питаха хора, защо отворихте. Ми викам, гледахте ли предаването вчера даваха по една от телевизиите, как в Плевен затвориха моловите, затвориха всичко.
и целиха представителя на Рези с областния управител с торти. Викам, аз живея в този град също, не искам да ме целят с торти. От друга страна пък съм представен пред алтернативата да нямаме едно празно легло в болници, която днеска е актуална вече темата. Към днескашната дата 58 празни легла. На този големия град това е нищо. Значи казвам ви, динамиката през последните 3 дни, я следя стриктно, 162 постъпили в болница и изписани 13. Тоест средно по 50 човека на ден, като махнеш изписаните, по 45-6 човека на ден влизат в болница. При тази динамика до 2 дена нямам да имам нито едно празно легло в болницата. Това именно ме насочи, продължаваме да вдигаме постоянно процента на свободните легла в болниците. Затова удържахме във Варна, това като бяха първоначално 10, после 15, после 20, после 25%, сега ги дигаме на 30%. Но болници и те ми пишат постоянно писма, господин Пасев, ние не може да спрем спешността в болницата, има и други болести. Никой не е застрахован, че няма да направи катастрофа, че няма да си удрежен, дай си Боже, пръст с ръка или няма да направи инфаркт и инсулт. Те другите болни продължават, има онкозаболявания. Как да отворят болници и те са гънат самите да отворят 50% от болничните легла за COVID, при условие, че има и други болни. Те не спряха другите болни. Да, спряхме плановите операции. Доста е деликатна темата и аз нееднократно съм го поставил и на тях като казус. Викам, добре, какво правим тогава? Вие, ако не отваряте легла, да отваряме спортна зала и да ги трупаме там хората. Нали? Общо взето, тези мерки всички, които се вземат, са ме водили изцяло и само от това да не се натваря болницата по едно и също време. Няма панация, няма лекарство, няма... Тежък е баланса. Да, тежък баланс много. Не знам защо ни оставяха да вземем на местно ниво решение. Това беше хубаво решението на национално ниво. Да, вярно, че сме по време на избори, е тежко такова решение да се вземе този локдаун, особено за браншовите, които са затворени. Е тежък, но пък мисля, че в София се водят единствено и само от това да запазим хората живи, за да може да поемат адекватно лечение по болниците. Уважаеми зрители, на гости ни областния управител на Варна Стоян Пасев. Продължаваме съвсем скоро след рекламите. Вие гледате Попладне, обеден блок на Нова Варна. Аз съм Иван Чешмеджиев, а на гости ми е губернатора на Варненска област Стоян Пасев. Така приятно си приказваме с вас вече половин час. Може ли да скъсим дистанцията без да минаваме един до друг? Може ли на ти? Може, вече? Разбира се, да. Метър и половина. Добре. Просто Стоян, защо обичаш Варна? Синьото лято на твоето детство, какво се промени във Варна и какво остана вечно през твоите очи? Няма някой, който е дошъл във Варна и да не я заобича. Въпреки всичко, аз съм си роден във Варна. Това е моя град. Не бих го сменил за нищо друго. Обикарал съм доста, не само България и по света. Такова съчетание на природа и качество на живот според мен няма никъде. Никъде. Варна е номер едно. Номер едно, да. Знаете за моите изявления относно Бургас. Да, хубав град, уникален град, но за мен той се остава индустриален град покрай Нефтохим. Да, има 650 000 легла в Бургас, срещу 150 000 във Варна, но няма аналог въобще дори и за туризма. И за вида на туриста. Така че Варна, слънчева Варна, винаги ще остане в сърцето ми. Какво се промени от годините на детството ви до сега и какво остава вечно, неизменно? Доста неща се промениха. Най-малкото устаряхме. От друга страна пък вечно остава младия дух. Така че тук си противореча е ясно, винаги ще се остана на 20. Поне в разсъжденията и в емоциите. Аз съм контактен човек. Във Варна завърших каквото училище има, такова съм завършил. Ще стигна и до там. Всички университети, така че
Общо взето доста контакти, доста приятели, най-вече приятели. Смея твърдя, че да, всеки казва има по един-двама, не, аз имам повече приятели. Не са заради позицията, която заемам. Те са ми истински приятели. Това е безценното. Безценното е. Семейството ми е тук и ги мъча децата да им налия акъл в главата, че това е място, което трябва да останат и не искам да ги правя емигранти. Не искам да ходят другаде. Да, езиците са богатство голямо, те също изучават езици и съм ги сложил с усилено изучаване такива паралелки, но идеята е да останат във Варна и да се развиват тук. Имах доста предложения за работа в чужбина, доста предложения, някои от тях доста привлекателни, но за мен е... Но котвата е тук. Не, не, тук няма аналог, няма. Значи всички сте обикаляли просто да не обидя някой друга съседна държава или някой по-развита, но няма такъв живот никъде по света. Никъде по света. Съгласен съм с тебе и аз съм пообиколил наистина. Да, хубаво е да отидеш да видиш, но какво няма. Задължително е да отидеш да видиш. Имаме на 300 км планина, море, ски, слънце, да, нямаме палми. Община Варна. Е, вече имаме. Доста пари дали да запалим, вече имаме и палми. Така че всичко си имаме общо взето. Спорт и музика. Здрав дух в здраво тяло. Спортът ли е твоята музика? Ръгби, баскетбол, футбол, ватерпол. Имаш 6 златни и 2 сребърни медала по водна топка. На какво те научи спорта? Как му се облагодаряваш днес? И как помагаш на спортистите? Спортът е нещо уникално, който не е спортувал. Между другото се личи много в момента в комуникацията ми с всички хора, особено мъжете. Има голяма разлика дали си бил спортист или не си бил спортист. Дали си ходил в казарма или си ходил в казарма. Най-малкото ми научи на дисциплина и съобразявам с други хора, с колектив. Аз съм тренирал колективни спортове предимно и само. Но въпреки всичко индивидуалният спорт също учи на дисциплина. Така че дисциплината е основното. Основното. Фен си на Черно море. Разбрах. Там съм тренирал. На какъв пост беше в... В вон топка, център нападател. А във футбола? Във футбола смених доста постове, но аз докато се намеря спорта, даже мисля, че са още спорти. Минимум 12 вида спорт съм тренирал, преди да намеря пристанището във вонната топка. Общо взето ръста и физиката предразполагат за всички спортове. Без штанги, говорим естествено, и спортна гимнастика. Водната топка е доста динамичен спорт. На времето, както и сега, дали поради факта, че по-малко хора тренират, но не съм някакъв корифей, кой знае какъв, въпреки всичко, стигнах до националния отбор. Ръста е предимство голямо във водната топка. Много голямо предимство. Няма да забравя на някакъв турнир бяхме дружба. Средната височина на всички отбори беше 2 метра. Тоест аз бях най-ниския измежду другите отбори, а в нашия отбор бях най-високия. Така че не е за подценяване ръста. И няма да забравя, първата среща беше с Русия, мисля. Във водата не се вижда кой колко е висок, нали? Особено ако не си ги видял навън по Бански. И треньора вика, влез и го изяш. Влез и го изяш. Влизам в басейна. Мисля, че сега името ще излъжа, но беше много добър от руския национален отбор. Застанал зад мене, ръцете му бяха по-дълги с 20 см от моите. Може би беше 2,10 минимум и около 150 кг. Аз съм по-повратлив като физика, нали? Защото съм по-мъничък, в принцип, въпреки че я съм едър. Но това беше нещо неописуемо. Значи хвана ма, издърпа ма и видях едни големи крака, 55 номер, как ми влизат в главата, което викам, тренер няма как да го изям, викам, може той да ме изде. Така че, доста мъжки спорт, доста мъжки спорт, водна топка. Магистър по право от Техническия университет във Варна, магистър технология на машиностроението и металорежещите машини от Техническия университет, магистър икономика и управление на търговията от Икономическия университет, магистър международни европейски програми, Стопанска академия Димитър Апостолов Свищов. Пропускам ли нещо? Откъде тази жажда за знания?
И сила е, радост ли е знанието или многото мъдрост води до много страдание? Наистина, аз прочетох кратка биография твоя, все съм чувал, все съм виждал, ама чак пък толкова. Как стана така? Мечтата ми беше да стана банкир. Исках да стана банкир, да вляза банково дело в Икономическия университет в Варна. Не знам, всеки си. Ама за да имаш пари или заради нещо друго? Не, такова желание имах. Сега, може би съм повлиян от някои близки приятели на моите родители, но така или иначе си го бях наумил да вляза банково дело в Икономическия университет в Варна. Тогава беше кандидатстването 91-а и ако не влезеш да учиш висше образование, те прибират в казармата. Бях с 5,95 диплома от средното образование, с една петица само, 100 бройки в Икономическия университет, бях 102 по номер, т.е. 2-ра резерва, никой не се отказа за Икономическия университет. При 6 на изпита и с такава висока диплома и бях пред алтернативата да вляза в казармата. Кандидатствах естествено и в Техническия университет, подредих ги специалности така, както бяха подредени в бланката и се влязах по първо желание, тъй като беше технология на машиностроението. Тоест влязах в Техническия университет, за да не вляза в казармата. Беше ми много лесно в Техническия университет, тъй като съм с механотехникум, общо взето се припокриваха нещата, даже повече практика имах от механотехникум, отколкото от Техническия университет Варна. Втората година пак кандидатствах, има приеха и в Икономическия университет. Междувременно откриха и юридически факултет в Техническия университет. Записах и него, но по закон не можеш повече от две виши да караш едновременно, нали, по закон. Така че се наложи да прекъсна, завърших си едното, другото, третото, така ли че бяха започнати. А магистратурата в Свищове изкарах след казармата. Да, интересно ми беше. Не можах пак да вляза банково дело, те и закриха и специалността. Но икономически отношения, международни икономически в Свищов. Доста неща, между другото, научих там. И най-вече приятели. Значи, всеки един випуск остава незабравими приятели и контакти. Това е едно от нещата, които съм най-благодарен за всички тези виши. Не съм някакъв вундеркинд, нали, като всички. Естествено, информацията много ми помогна после при адвокатската кариера. Изключително много. Знаете, че един адвокат и съдя, и прокурор, въобще взето сме лъйци или са лъйци в другите области и за конкретна цел ползваме вещи лица. При условие, че се завършил обаче техническо образование, а затова и бях борец срещу монопола, примерно ЕРП-тата, около 4000 дела. Но като разбираш материята и като зададеш адекватен въпрос на вещото лице, става съвсем друго. Тоест, влизаш в детайлите на делото много по-добре, отколкото един обикновен адвокат, който е завършил само единствено право. Тоест, този широк спектър изключително ми помогна в професията адвокатската. Естествено и сега ми помага, не само от към контакти, но разбираш материята. Ако някой човек, военен или да не обиждам някой, няма значение какво е завършил или стане областен управител, т.е. той се развил само в една единствена област, примерно инженер, няма аналог даже. Ако видиш план за новообразувани имоти и не можеш да четеш закона за устройство на територията и не знаеш за кого става въпрос, е доста трудно, на мен ми е лесно. Поне боравя с терминологията, не съм се родил научен естествено, тук доста неща научих за администрацията, но за мен всички тези познания, които съм придобил по време на образованията, са ми в полза не само в предната професия, но и сега. Обаче най-известен си като адвокат Стоян Пасев. Преди малко спомена, от 4000 дела си загубил само 3. Известен си като кошмарът на монополите. Имало ли е корпоративен натиск върху теб? Има ли дело, което никога няма да забравиш? И сега, когато си от другата страна на барикадата, не си ли ти сам монопола? Защо така? Защо не ги обичаш монополите? То никой не ги обича. Само да ви кажа, че имаше заповед на едно от ЕРП-тата, заповед на управителите на ЕРП-то, да не се допуска адвокат Пасев до офисите и да влизам въобще в сградата на ЕРП-то. Аз такова нещо и такава дискриминация не бях чувал. Wanted. Да.
Точно. Това значи, че съм си вършил работа. Що са стигнали до там, че да ми забранят да влизам в конкретната администрация? Да, монопола не е добро нещо. В действителност, почват да мислят по друг начин хората, които държат монопола. Аз доста писания и на тази тема имам. Да, откакто станах областен управител, обаче спрях да се боря с тези монополи. Виждам, че е съвсем друг мач, въпреки че всичко като адвокат, да, не само Енергопро, но и ВИК, другия монопол, а и мобилните оператори, а и ЧЕС, ИТ-та, общо взето в услуга на хората, изцяло и само. Това съм се ръководил, като ЧЕС, ИТ-та също не са за подценяние, те са монопол. Успяхме да променим нещо дребничко, но все още останаха доста неща за променене. Липсва ми тази законодателна сила. Доста се двумих дали да остана депутат или да се върна областен управител, тъй като там законодателна инициатива е по-голяма. И при тая липса на юристи в парламента, който буквално днеска се подава, се казват с Богом прощално, доста се чурих. Беше доста изкушаващо това да остана в парламента. Въпреки всичко, според мен успях между другата работа да направя и законови промени. Пуснал съм още доста промени в законите. Интересно, интересно. Наистина ми е интересно и тази работа също ми е интересна в момента. И мисля, че съм си намерил работата. Харесва ми. Това е хубаво. Ах, морето, и рибар съм, и кулинар съм. Морето ли е твоята стихия? От кога датира твоето хоби риболовството? Кой те запали? И да ни кажеш някаква твоя любима рецепта. Баща ми ме запали, баща ми лека му пръс. Имаше 4 лодки, ако майка ми знаеше какви пари е дал за въдици, ще да стане лошо. Да. 2 лодки, 1 риб. Риб, това е моторна лодка с колесар. И въдици, безброй въдици. Имах общо взето стръв за всякакви риби. И речен, и морски. Така че баща ми ме запали да пориболова. Сега имаш ли време да ходиш? Нямам, ужасно много съжалявам. Мъча са децата всяка една свободна минута, когато ми се отдаде, но морето е доста бурно, въпреки че не съм оставил нито една лодка. Те, ако не се грижи за тях, те изоставят по подобие на жената и на колата. Така че и лодката са в същата графа. Така че ги продадах и двете лодки, но пък имам достатъчно приятели с лодки и използвам всеки един момент да вляза в морето. Нашето море е доста бурно, между другото. За 10 минути може да направи такива поразии, както и е правило. Така че любител съм на риболова от брега. Много по-добре. И децата се радват повече, но нямам време. Върха на риболова, това е зарганата, за тези, които ходят за риба, знаят. Това е... Добре, шеф Пасев, сподели с нас една рецепта, издай някоя тайна. Как я правиш зарганата? Жената готви, аз доставям храната, ние е по-различно от всички семейства. Да, впускам се и да готвя в действителност. Но в тази динамика в момента, да, признавам си, нямам достатъчно време. Жената каза, добре, жените, един последен, предпоследен въпрос, жените в твоя живот, светата, твоята света тройца вкъщи, ти ли ги управляваш или се подчиняваш? И прочетох някъде, че сам переш и гладиш дрехите си, това мит ли е или реалност? Не, реалност. Значи, защо? Ползвахме и външни сили, говорим за бабата и тя отказа, като видя какъв чершаф е ризата. Вика, аз чершаф и не гладя и от щънища си... А заради габарита? Габарита, да. Значи една риза средно, ако вашата отнема 5 минути, моята е 10. В рамките на шегата, естествено, да, сам се гладя. Това не е тайна. Жените, те ме управляват. Вече имаме още една жена, взехме и женско куче. Значи станаха вече 4. Говорим за тъщата, жената, двете дъщери и кучето. Можеше поне мъжко куче да се вземе, но това е... Липсваш ли? Да, липсвам. Аз съм горд баща на две дъщери. Мисля, че това е удачното, да имаш дъщери. Това е уникално нещо. Исках и син, за жалост. И не е късно. Приятел гинеколог в рамките на шегата, естествено, каза, химикала пише един цвят. Да кажа, значи това е две женски. Благодарен съм, уникални деца, да са ми живи и здрави. Така, до година ставаш на 50 години,
50 години стигат ли? Това е много интересно, да. Какво ще правиш през следващите 50? И за финал, какво ще пожелаеш на нашите зрители и на всички жители на областта? 50 години, дано да сме живи и здрави. Само, дай Боже, това е единствено си пожелаем и на всички мои и приятели, и всички познати. Това е да сме живи и здрави, най-важното. 50 години е сериозна цифра. Всички казват, че нищо по-различно не става, отколкото на 40, но не е така. Най-малкото акъла ми е друг. Вече не знам, интересно. Нещо за финал? Предизвикателства доста има още. Попитахте ме по-рано дали съм стигнал пика или това е върха. Не го боря за някакъв връх. И аз съм един от всички граждани на територията на област Варна. И ако не съм се справил с задачите, които са ми поставени, ще съжалявам много, но аз мисля, че правя всичко възможно и тези, които са се докоснали по една или по друга причина до мене, знаят, че единствено и само се ръговоря от това как да свърша работа и как да реша казус. Не съм по-различен от адвокатската професия, там също решавам казуси, но там вземаш страна, естествено. Особено в наказателното право, там търсиш слабите места на системата, а те са много. Виждам, че и системата, тази, която в момента ми е поставена да управлявам, и тя има слаби места. Има нещо, което трябва да се промени. Общо говорим за цялата структура като областна управа. Далеч съм мисълта, че трябва да се открива или да се закрива, но пък, да се го кажем честно, има администрации излишни. Да говорим, че има излишни общини, да говорим, че има излишни области. Недопустимо е населени места с 1000 жители да представлява община. Отдавна говоря за това райониране ново и за нова трансформация на дори и на областите. Защо не? Не може такава малка държава да имаме 28 областни управители и 265 общини. Поне на нашата територия на община Варна, да не ми се обидят кметовете, но има две общини, които не отговарят на изискването европейските съобщения. Под 6 000 души не може да има община. Административното деление е доста тежък казус и да, доста администрация има в държавата. Виждам, че тази администрация единствено пречи. Не помага. Общо взето и аз, като другите, се блъскам с тези вятърни мелници. Да, в действителност не става отраз, не става изведнъж, тъй като пък по малките общини основен поминък на населението се е работа в администрацията, което е недопустимо. Дори община Варна една да вземем, която е за мен е твърдо втората по големина в държавата. Най-големият работодател е общината, което е недопустимо. Просто е недопустимо. Тоест, едно закриване на една такава административна единица води до себе си до безработица, естествено. Обезлюдяване на малките населени места, както виждате, всичко идва в големия град. Големия град е привлекателен едно от към работа и от към развлечение, т.е. малките населени места се обезлюдяват. Не знам как ще ги върнем хората на там. И да, може би администрацията е една от тези, които ги крепи като такива, да се стоят като административна единица. Но за мен е рано или късно трябва да се предприеме и тази стъпка и ние сме разписали Европейска директива още 2010 година. За второ местно ниво, изборно, трябва да има такова, освен кметската институция, било то и да не е губернатор или френския модел, да речем, като по-голям регион. Знаете, че в момента се прави ново райониране, все още е в сила старото Варна, принадлежи на Северщинския регион, с Шумен, Добрич и Търговище. Направих опит за един модел на Черноморския регион с Бургас, Сливен и Ямбол. Но така или иначе трябва да има ново райониране. Самата държава се обезлюдява и малките населени места също. Така или иначе ще бъде факт. Може би след изборите ще се работи и върху тази тема. Доста са нещата, които съм тръгнал да правя с голямата кошница, дето се вика. Ако не, дори като съвет към следващите, които ще управляват, не са лоши идеите, които сме тръгнали да реализираме. Да си ги отсеят, естествено, да не хвърлят сили на хаос, тъй като информацията, която съм компресирал, е доста. Остава съм доста като информация на
за моите наследници, мисля, че вървим в правилната насока. Мисля, дано хората ще оценят естествено, но такива инвестиции, каквито се направиха на територията на област Варна, никога не са влизали през годините. Ма никога. Включай последната инвестиция, знаете, за община Бяла, 37 милиона за рибарско пристанище. Там е мечта на всички. Това е най-старото рибарско селище в България. Така че доста средства успяхме да привлечем от национално ниво. И община Варна, и малките общини. Всичко и само изцяло се работи за това на нас да ни е хубаво. Живеем в този град хубав, слънчев. И тези неща, естествено, привличат не само туристи, а и карат хората да останат на място. Тоест да изберат Варна, най-добрия град. Благодарим ви за участието. Нека ни е хубаво. Уважаеми зрители, гледайте ни и утре, точно в 12, попладне, обеден блок, пряко във Facebook Нова Варна и на новаварна.net. Аз съм Иван Чешмеджиев и преди да ви пожелая хубав и светъл ден, ще ви загатна, че утре на гости ще имаме един истински частен детектив, Димитър Желязков, който ще ни разкаже много интересни неща за шпионската игра. Бъдете живи, бъдете здрави и все така усмихнати. Брат, двама министри.